Представям ви Стефан Вълдобрев! Чести почитания! Заповядай! О, обичам те, обичам те, мила, с тези маратонни и стъркани джинси. О, обичам те, обичам те, мила, с бели маратонки и стъркани джинси. А, какъв кавър на песента! Последният ти вокал най-добре се получи, това извикване накрая, браво. Е, браво, бе. И танц. Е, браво, бе. За какво правихме репетиция тук преди ефир? Да ми кажеш, че викането ми е най-добро. Ще ви покажа танца на социалната дистанция, но после. Ма, що после? Да, дай сега! Сега ли? Защото, сега? Какво, защото, какъв е то танц на социалната дистанция? Танца на социалната дистанция, защото всички казват, че песента по-полека така? Била, че текста и изпреварил времето, че коментирал, че как забави, не знам си какво. И аз през цялото не повтарям, не текста, танца е важния. Защото танца на социалната дистанция е... Той е измислен в клипа. Ага, ма така ли? И трябва ли съм? Искам и аз да го научиш. Сега ми е момент. Стани прав и внимателно сега. Времето лети. Сега ще... И това сме вече на метър и половина тук. Аха! Я? Тръгвам на там, където... И сега? Няма пъти. Още не е сега. Чакай, стой, слушай сега. Тук е философската част. Добре. И сега внимавай. Танца с... И сега. Метър и половина. Аха. А това е чайката там, горс. Огъня гори, луната мига, и за сега това не стига. Бро! Та за този танц ти говоря, ние сме си го измислили. В началото изпяваме песента, хората се разпръскват на метър и половина и всичко е наред. Дами и господа, за мен е огромна чест да ви представя Людмила Асланова Локо! Всички вас в изпълнение на Пламен Бонев и Трио Елеганс Деспасито! Me voy a la cama.
pidiendo más. Este que tu paro sin tu naturo. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te cuides si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto. Hazme ver tu cuerpo, todo su manuscrito. Quiero ver al lado, pero quiero ser tu ritmo. Quieres ser esa mi boca, tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus olas de peligro. Hasta provocando gritos. Y que vienes tú a peligro. Si te pido, besame, dámelo. Yo siempre está pensándolo. Y a vos te pone dándolo. A mí ni me intentándolo. Sabes si tu corazón conmigo no se da. Sabes que ese tema está buscando de mí. De mi boca para ver cómo te sabe. Quiero que quiero cuando amor tú te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el back. Empecé tu lento, después al back. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas, con esta destreza. De que le maliza con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que te beleza un rompecabezas. Pero como darle despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te cuides si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte besos despacito. Pierdan las paredes en tu laberinto. Hacer de tu cuerpo todos manos gritos. Quiero ver a tu pelo, quiero ser tu ritmo. Quieres ser esa mi boca, tus lugares. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro. Hasta provocar tus gritos. Y que ves tu apelido. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hey, go, oh, hey. Despacito. Vamos a ver de nuevo. Чуваме тук на много стикота ни всички. Лавко бон! И така, благодаря, благодаря, дами и господа! Дами и господа, Пламен Бони! Трио Елегас! Започва рубриката Отмъщението на Бенда! Добре, знаеш, че сме те пробвали в различни роли и ти много обичаш да бъдеш харесван от публиката. И все не се получава за това нов сезон, нов късмет, както се казва. В рубриката Отмъщението на Бенда сме поканили Бистра Милева, която се занимава професионално с музика вече 20 години. В началото на клубната сцена в България, а след това в чужбина, като в Китай, Южна Корея, скандинавските страни, Близкия изток, Северна Африка, благодарение на работата по круизни кораби, успява да обиколи половината свят. Освен като вокалист в редица групи, се изявява и като пианистка, основно като солист без група. Пиано и вокал предимно в швейцарските курорти. Свирила е за популярни личности като крал Хюсеин и кралица Рания, сър Ричард Брансън, Леонардо Ди Каприо, Владимир Кличко, сър Норман Уиздън и други. Сега и за тебе. По време на пандемията се съсредоточава основно върху създаване на своя авторска музика, както и сформиране на собствена школа по музика, пеене и пиано. В момента е част от групата The New Band. Друга нейна страст са бойните изкуства. Значи не пееш ли добре, смятай какво ще се случи. Да. Готов ли си сега за твоя урок по рок пеене? Разбира се, винаги съм готов. Станеш една супер рок звезда. Виждам те, просто си страхотен. Как бе? Щом жената представям ти, ние жена не случайно поканихме. Да. Бистра Милева. Спивай, Бистра. Ами... Здравей, много се радвам. Тук при нас сте гости. Заповядайте на нас. Да. Какво ще правим сега? Ами първо според мен е
облечен подходящо за този урок. Аха. Така ли? Абсолютно. Значи, ако можеш да свалиш такето. Разбира се. Внимателно. Бавно. Бавно. И малко по-бързо. Добре, малко по-бързо. Да. Така. Защото приличаш на контролер от градския транспорт. Не така, не изгръб към камерата, ще се карат. Да, да, чакай. Чакай се. Еха. Попадна. Така, просто така не. На кой шейх беше свирила? Хюсейн ли беше? Крал Хюсейн. Крал Хюсейн и Роналдо Ди Каприо. Извинявай, но... И сам... А така съм като Моцарт, бе. Не. Сам ли като Моцарт? Значи... Каква? Хората... Да. А, извинявайте... Е, сега. Защото трябва да правиш е така, Яна му покажи. Какво трябва да правя? Гледай какво правят сега. Тук ще ме зарази с въшки, бе. Я да видя, няма въшки, бе. Добре, не го прави това. Така, коя песен ще изпълним? Е, тя звучи. Само да те питам, коя... Сериозно ли, човек? Коя е тази песен? Мили Китич. Here I go again. А тук има ласти, къде... Why Snake? Почти го докара като Ковърдейл. Ей! Ама аз не виждам текста, бе. Чакате. И кога почваме да пеем? Значи като постановка... Какво трябва да правя? Да, тя има специфична бленда, която ти нямаш. Така ли? Еми, къде трябва знаеш? Малко да дрезга в тембър да... Покажете блендата, покажете много тази бленда. Много отворено. Е, така можеш... По-силно! Не така, не като овчар, но с диафрагма. С диафрагма? Добре ли? Ами след 4-5 кутии цигари... Ама... На ден... Става ли? Това ли е блендата? Не. Добре. Аз смятам да започне. Мистра ще ти подаде. Айде. И ти... И правиме... Light Snake. Light Snake. Да, Light Snake. Добре. Какво трябва да правя? I don't know where I'm going. In a sense, I guess it is. And I made up my mind. I wasted no more time. Here I go again. Here I go again. Here I go again. Don't keep on searching for an answer. I saw Mourinho. I never seem to find what I'm looking for. Oh, all I pray, give me strength to carry on. There's no one in me to walk along the lonely street of dreams. Here I go again on my own, rolling down the only road I ever know. Dream that I was born to walk alone. Now I'm out of my mind. I am wasting no more time. Just another heart in need of rescue. A wedding not to glow, share a tear. I got a hold for the rest of my days. Cause you know what it means to walk along a lonely street of dreams. And here I go again on my own, running down the only road I ever know. I can dream that I was born to walk alone. And I'm made of my mind. Here I go again.
басове, а китарата. Ай, това не е за мене, бе. Много ми беше забавно, браво. Смешен беше, сега смешен, не че не си. Бисто до вече беше. Ами трудно е, но ти не се беше подготвил, браво, не си научил материала предварително, нали, тя ще каже. Ама добре беше, драса. Не, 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 екстра, екстра. Драли се, да. Супер, и това супер. С косата, екстеншните сега ще махнем, да не се стане лошо. И така. Боже. Ами няма да станеш рок звезда. От не. Още няма да си харесвам. Това си е мили китич, си пуснеш. Е, това няма кой да ти го осъществи, смисъл. Не, между другото, поздравления, страхотен глас имаш. Да, страхотно е. И се надявам, така, разбрах, че урока, преподаваш да, на деца. Ще са му нужни. Ами и сега, да като следят... започне новата година, ще, учебна година, ще видим колко ще бъдат децата, колко възрастните. А то за него става ли е възрастен вече? Може ли? Няма възраст. Няма възраст. За пеенето няма възраст. Ето, виждаш ли? Добре, аз ти пожелавам да наследят твоите ученици тази прекрасна музика. Рок е нещо, което никой няма да умре. Повече, рок е животно. Long live rock and roll. Да, да живее рок and roll. И така, благодаря ти още веднъж. Дами и господа, продължаваме след рекламите по Евроком.